Майни, в момента отиваме за едно много интересно нещо. Ще разберете след малко, но ще ви вземем с нас на роудтрип. Добро утро, зрители на интернета! Днеска отиваме на пътешествие. Докъде? Няма да ви кажа коя е дестинацията, само ще ви кажа, че на 3 часа от нашето местоположение в момента. А нашето местоположение не е село Мрамор, няма значение къде е нашето местоположение. Орландовци. Чепурче. А това вероятно има много хубаво кофе. И сега си представете как сме 6 човека в хладилника. Аз съм отпреде! Имаме хладилник, имаме индустриален фризер. Задния хладилник. Така че с 2 хладилници на пътешествие, това е по-линията. Ще ви държим движение, чао. Първа спирка, времето е 1:10. Не знам ли се вижда. Плюс малко времето. Малко е мъгла, Малко е мъгла, да. Студено е на... Не мога да го отворям. доста. Студено е на доста. Така че са хапваме с генга. И продължаваме пъти. Интересно си майка позиции. Майни, взехме този синия мотор. Аз съм трети собственик, без удари. Не мога повярвам как съм трети собственик, такъв хубав мотор. На реални километри 24 000 км. Аксел Мото е. Аксел Мото 43, доволно, така че ви препоръчвам, ако търсите нов мотор. Има и още една жълта шестица, която се продава, така че препоръчвам. Его единия мотор на Емо, Limited Edition, и его моят черния. Реални 25 000 км, реални 35 000 км. Ти си кой? 6-7 собственик? 6-7 собственик. Аз съм третия собственик, реални. Проверихме го. Да, се прибираме. 4 часа и 40. Имаме още си имам 2 часа пътуване, 2 часа и половина спирките, така че е по-си има да разтоварваме и... Да. Общо ще не се бамайкат. Гайс, направихме 2 доста големи финансови грешки днес. 2 R6 RJ15. Че една взехме и взехме и синия. От сега нататък трябва да си много внимателен. Сейджи. Умната и безаварийно. И много безаварийно. Искам само да видите моята гума. Така. Поискам да погледнете гумата на синия мотор. Буквално някой е карал само направо. Този мотор завой не е виждал. Нали? Нормална гума. Милия мотор. Иначе има
Кюнец номер 1, Кюнец номер 2. И най-важното, двата мотора са с катализатори, които няма да махаме, защото на Сейджи мотора всъщност е доста шумен. Чухте ли това Кат София? Да, те са и тук в Те са там, да. На Сейджи мотор е доста шумен, като ще трябва да тя мерим етапа. Поне за единия да го DB запушиш. Killer, да. Да, в смисъл... То по принцип има, но този пича го е махнал. Ще ги намери, той Така каза, че- че ще ги потърси. Да. Този, въпреки че е с SC е доста голям отвор, е напълно допустимо шумен. Аз съм малко към нелегалното. Да, той е най-дека по-шумен, ама лека по лека. Постепенно. Но да, това беше... Първата Изнената. модификация – турбо. Ай, чао! Ай.